И трябва да го вземем от някакъв защитител. Значи не директно на главата. Той има на блок на агилки, директно на блоката. И съм го хванал. Стара как хващам, за да може да дърпнем за мен. Хоп, и тук има майния. То да ми стига, за да направя този преход или сладо. Значи имам блок и подхват. Или жужулки джон си се казва. Жужулки джон. Директно. Но това агилки, ето. Агилки, шегери, ако успея да го хвана. Ако го хвана, ще избяга. Но аз се подсигурявам, тръгнал страни, и шимайли. Ето, как е те? Това сме го правили. Подхват, тай събъки, контрол. Става на 100% на всеки резон колко е як. Стига удар да е много точен, хват да е много здрав, подхват и положението на нашето тяло спрямо него. Тай събъки, директно. Ако мога да му чупа лакът, ето. Много е важно това тази събъки, иначе неговия крак пречи като лоз, на самия него срещу него. Принципът, тай събъки, движение на спирала на кръг, т.е. неговата сила да се разсева, той яко отива натам, само да го изведи, например го движи. Е първото, контрол център на тежестта. Без това, разчетна дистанция. Каква дистанция е пълна? Сега при тази техника, от тази близка дистанция, може да го удари, Аз само отвеждам. Хоп, само отвеждам. Има една техника рич, само отвеждам. Рич, само отвеждам. И тръгвам пак с себе. Тя е малко по-лесна, не съм много отведен. Но той ме атакува и аз ще имам на глава. Той тръгва да дърпа, аз съм го хванал и правя тай събъки на икю. Първо ще чупам. Още го стоя. Вече го трябва. Да, и ние се спряхме на техниката агилки с подхват. Но почти едно време 10 ръцете. До 10 година се казва жук. Значи има хлъпност, едната ти се ръгва, другата надолу. През цялото време той не може да свори. Не може да свори, аз съм го фанал. И от тук директно ще го. Това е форма на катата. Така, тук следва друг ключ. Чупвам малко. Чакай малко към мен. Се помпел с една карта и тръгвам другата. Знаете на кендо на меч, че основната сила хвата се дължи на лапите. Той само да се спира. Тайна субтитрация. Все едно, че ти казах, прави го бързо. Точно кръга се връща и тук го работим. Още на връщането малко чакам. Значи, блок майгели и още с връщането на кръга. Жужулки, хват, подхват, изтегляне на ръката, завъртане на китката и преплъзване. Блок майгели и тръгване на икю, много е як, тръгвам на икю. Интелигентна икю. Каква е техника? Това е най-близен. Знам, най-добре. Уструквате китката насам, прибирате лакътя насам, с гърди излизате долу ниско, няма стоите прави и отидете към него. И после пак на икю и го